Да, крави. Ох, благодаря. аз искам да обикля полето. А, не! Свине! Аз убивам прасетата, ти отиди убий кравите, ще си по-далече. Няма да си хора. Ето. Айде бе, тъпо прасе. Аз стигам за кравите. Еми точно, аз бия прасета. Ама точно, аз стигам за кравите. Еми точно, нали това ти казах? Еми точно, нали аз това ти казах преди ти да кажеш. Ти си много тъп. Арбатаж. Кой го каза? Аз. Ей! Шш! Това е добитъка. Абе, нали дели ме, какво значение има? Ах, то ще ми изпревари. А! Поведох! Макуин! Макуин! О! Ще ви вкарам 100 патрона, обеза. Не, Макуина е. Док. Чупил се. Аз имам да обиколя натам. Да срещна магаренце. Бих ти казал да не спринтваш много, защото нямаме много храна. Искаш да си я направим къща, тук ето има и такава смърчова гора там. Окей. Снежен баг. Е, па тъпа се до мене. А, е ти си там. Крави, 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 крави. Кравуица. Да, крам. Аз съм Стифор и ще направя това, ако сте гледали американски пай. Жунго, жунго. Тало, гледай ме, аз съм Стифор. Жунго, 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 изнасилвам кравата. Не, мисля, че да се накрая ще ли ще си говорим? Езика на... Аре, говориме на патички. Да, Пака, пало. Па па го, па духаш. Пати, па не, па си, па но, па гу, па па, па във. Яш бай, Георги! Ту с пържоли. Не, сурови пържоли, въпреки че и аз ям сурови пържоли. Обаче аз имам печка и кол. Тук е без... Тук има крави. Много. Е, нали за това ти казвам тук да си направим къщата там. Не. О, дъбова гора. Мисъл, не е баш гора, то са малко там на места. Стой покрай кравите, аз малко ще се телепортирам те, защото отивах много надалече. Не много, ама... Надалеч. Да. Някой може да каже, че за тези, които телепортирането е чит, мога да кажа, че читват. Не е тук. Овца! Убия! Не викай, болен се. Няма да викам, ама тук има овце. Химна на България. Аз пея на Бродуей! О, не думай. Който е агънцето бяло. Виж тук. Да не си ми ти припарило до обяда. Е та овца. Какво стана, изнасили ли? Да! Ей, ще ти вкарам карамелния. Бип! Това е пародия на Том Джери. Аха! Не, с тия сме говорили почти. Оф, Мечът ми. май пак ще закопаваме под земя. Колко вълна имам? 6 вълна. Идеално. Кой сме бие, бе? Прасето те бие. Иди! Кой? Някой ме стреля. Па стелят, бе, тапак! Не, умирам.